Здравейте, приятели, фишинг маняци! Надявам се да спите повече от мен, от нас, тъй като в момента е 2 часа вечерта, малко след полунощ, не сме спали, аз поне не съм спал. Ето, отиваме. Тишина и тъмнина. Така, сега 2 часа. Нали знаете? Други луди, като рибарите, трудно се намерят. Та, чакам Теодоси да идва, да вземе багажа. И от тук газ към язовир Студен кладенец. Малко по-рано през деня, някъде около 8-9 часа вечерта, говорих с един добър приятел, Тошко. Та Тошко ни каза, че мустакатите са раздвижили на язовир Студен кладенец. И без това се чуихме къде да ходим с Теодоси за риба в неделята, тъй като днес вече е неделя, съботата я пропуснахме заради гръмотевици и лошо време, дъжд, така че се чуихме къде да ходим и Тодор каза за Студен кладенец и тръгваме. Само заради Тодор искам да ударите по един лайк на видеото. Заслужава и заради това, че не сме спали. Та, чакам сега Теодоси да дойде с сивият лебед. Отдавна не сме го карали, щим този път с него, тъй като малко и той трябва да се покара. И така, товарим нещата, газ, язовир Студен кладенец, около 300 км от Бургас. Правим дневен риболов, надявам се да има риба, да бъде успешен, някакъв успех да покажем. И се връщаме над вечер обратно към Бургас. Та това е. Подготвяме си нещата и луда работа, луда. Спете, по-добре си спете. По принцип файда няма от ранно ставане. И ако не беше този път, трудно биха ме дигнали в 2 часа по принцип, но това е за сега. Отиваме да видим какво е положението на язовир Студен кладенец. Аре бе, стар капитане! Стар капитан, дали ми сменя крушка преди малко? Крушка ли сменя, бе? Крушка сменя. Ай, добро утро. Добро утро, ходи да зареждам. Ма, чакай, ела тук да те видя на светлото, че нищо не се виждаш. Ходи да зареждам. Ходи да зареждаш. Да, тък му обяснявах на хората, че такива луди като нас 2 часа да стават да ходят само рибари. Как да няма, бе? Нали, само рибари, други няма. И така, айде, качваме багажа и тръгваме. Сега, приятели, ще покажем как се слагат, за тези, които не знаят естествено. Е, това е тизъра. Това е примамка, 200 грама. Трябва да сте с по-корава воличка за нея. И ето ги отдолу монтажа на куките. Една по-голяма, една по-малка. И сега почваме да слагаме червиите. Е, така се взима. И през възелчето на червия. Оп.
почвате го нижите. Обикновено на една кука отиват около 7 червя. Зависи как ще ги слагате. В моят случай аз винаги повече, защото обичам да има. Как изглеждат готовите? Двете куки са готови, слагаме ги и с Бога напред. Айде, севтето. Севтето на студения, обаче бебенце. Много е малко. Това няма 1 кг сигурно. Искам си червите. А, пускай го. Айде. Куката, добре. Ай, севтето. Така, ето как изглежда сонара, когато е за кльонка. Тази страна, лявата, е с по-широко лъч, заради това примамките, тези черти, които се виждат. Моята примамка е на 11 метър, на Теодоси е... Аз съм на 11 метър. Да, да. Ето, вижте сега. Вижте сега примамката Теодоси как мърда и как прави дъгички. Я още ме няколко пъти направи. Ето е. Ето. По този начин разбираме на кой е примамката. Така, значи Теодоси е на почти 10 метра. Аз съм на почти 11. Имам 1 метър разлика. А пък от другата страна лъча е по-тесен. И т.е. по-под лодката. Въпреки, че на тази дълбочина, то в момента е 20 метра почти, се виждат хубаво и на двата лъча. Но когато сте на плиткото, десния борт, дясната страна не се вижда толкова добре. Идва нещо. Идва. Ей, това е риба сега. Това е сом. Това е сом. Теодоси, защо си дигна точно сега? Слиза към мен в момента. Слиза към мен. Обаче избяга настрани някъде. Теодоси точно тогава си дигна на 8 метър при мамката, малко преди сома. Когато стане така по-бледо синьо, означава, че е тръгнал някъде в настрани, по хоризонталата. А когато линията става по-червена, означава, че е под вас. Ето сега нещо, но е това смущение, нещо, че се очервих. Или защото има някакъв дрейф просто и при мамката се вее по-добре. Има нещо, да. Значи е дошло. И така. Теодоси кльонка, като видим, особено най-добре са... Ето сега има над Теодоси една риба. Да видим какво ще стане. Малко е, да. Бебе. Под тебе. Обаче странично. Ай, го плашиш. А, и под мен има риба. И под мен, виждате ли? На десния сонар се вижда по-добре, обаче, защото е толкова синьо. Значи е страни и слиза надолу. Другият ряд на виж. Ето. Охо-хо-хо-хо-хо. Гриперчето вътре. А, може да не е толкова хубаво, едва лесно. Според мен е... А? Някакво малко е според мен. Суме, малко. Малкичко. Ай. Малкичко е. А? Добре. Пърде. Айде. Хубаво ударям на Джако сливър. Ето го. Сливър на Джако. Не е оригинален. Но
си е наше българско производство. Това е по-хубаво, бе. Ей, избяга. Това беше по-хубаво, батко. Беше си вече мерно. Мерно беше. Ма много хубаво дойде. Как си зависна. Много красиво удари. И всичко го видяхме на сонара. Са проследи. Направо чудесно беше. Голяма красота. Жалко. И бати ти удоси. А? Какво бе? Аванс ли бе? На клюнг? Брех. Това е добро. Аванс на клюнг. Отдавна не се е случвало. Виж как дърпа. Опа, с извинение. Нещо добре май сомчето, а? Нещо май е добре сомчето. Ето тук. Борбата. Нещо таймена се огъна, бе, батко. Таймена се огъна. Да видим. Ти на колко залагаш? На щата залагам. Докато не го извадим, бе. Сега, чай си остава зари. Откачи ли се, бе? Що не го напъна малко? Напълно го е. Това беше много хубаво. О, виж колко су се оставило, бе. Беше това беше голяма риба, бе, батко. Туде. Това беше хубава риба. Може и десятка. Може. Ти тази таймена така да се огъне. Само на хубави риби се огъвал така. Много сус, гледай. Бе, да. Трябваше да го напънеш. Каре, майте му.